Публиката е разнородна на тия лекции. Тук виждам хора, от които съм се учил, от които са ме вдъхновявали, които със сигурност знаят повече от мен. Така че ако си представим, че тази зала и това събитие е казино, те ще бъдат третирани като хора, които знаят поредността на всичките стета в казиното. Но аз даже не съм крупието, аз съм нещо като музиканта, така че ще ги моля да не стрелят по музиканта. За останалите имам няколко лоши новини. Едната е, че, както разбрахте, не съм лектор, въпреки че преподавам в академията. И следователно не бива да очаквате хронологична, изчерпателна и обективна лекция. Напротив, тя ще е хаотична, непълна и доста субективна. И понеже споменах преди малко, че ще съм музикант, това приемете го като някакъв сет, който е моя сет, а вие бихте могли да си направите на същата тема малко по-различен. Другата лоша новина е, че въпреки всичките студии и анализи, които са писани върху Site Specific и от една страна сравнително лесното дефиниране на самото понятие и ясното обговаряне на това какво означава термина, става все по-трудно за очертаване на някакви твърди граници на това, което се простира под този термин. Тоест, с две думи няма да можете да си тръгнете от тук с терминологичен инструмент, с който да ходите по света и да премервате дадена работа, дали е Site Specific или не. От една страна това е заради способността на това, което все повече теоретици се обединяват, че не е нито жанр, нито течение, а по-скоро една цялостна парадигма, при това доминираща последните години съвременното изкуство или една от важните, тя е в състояние да всмуква в себе си, да апроприира всевъзможни техники, художествени стратегии, художествени практики, чрез които да е възможно правенето на сайт-специфик неща. И понеже ми се искаше да направя някаква връзка с предишните лекции, това не е сайт-специфик, това е един визуален наглед, който преди 2-3 години приготвих за моите студенти, да им покажа колко различни могат да са две работи и как различните парадигми, в които функционират, налагат различно гледане, т.е. някаква промяна на мисловната оптика, с която могат да бъдат гледани художествените произведения. Отляво имаме прословутата работа на Пикасо, отдясно на Марсел Дюшан, сушилка за бутилки. И двете работи ползват чисто формално един и същи инструментариум, а именно този на ready-made, на готовия продукт, на индустриално произведен предмет извън територията на художественото. Само че при Пикасо тази седалка на велосипед и кормило на велосипед са поставени по начин, по който ние с съзнанието на изградено през всички векове на условността на изкуството, да видим глава на бик и наистина работата се казва така. Въпреки че ползва ready-made, работата на Пикасо остава в една хилядолетна парадигма на илюзията, на изобразителното, на образ извън самото произведение. И не само с тази, но и с всичките си работи Дюшан инициира и вкарва една нова парадигма именно на концептуалното. И това е
нещото, за което говори Лъчо в първата лекция. И тази парадигма на концептуалното наистина променя цялото поле на изкуството, така както казва един от кръстоносците на концептуалното изкуство Йозеф Кошут, след Дюшан всяко изкуство е концептуално, просто защото няма как да съществува извън идеята си. Така този пример беше от една страна някаква връзка с лекцията на Лучо и с това, че нещата, за които аз ще говоря сега, въпреки че ще използвам думи като парадигмата на Site Specific, то се включва в голямата рамка на концептуалното. Другия момент беше, че Петър Цанев спомена един цитат в неговата лекция на Хал Фостер, мисля, че ако е тук да ме поправи, не съм сигурен, че ако искаме да разберем предмодерното изкуство, трябва да изучим историята или да проследим историята на живописта. Ако искаме да разберем съвременното изкуство, ще трябва да проследим и изучим историята на скулптурата. Така. Сега, това подзаглавие, което в книжката много подло седи моето име, да преместиш работа означава да я разрушиш, Правдолюб Иванов, мисълта не е моя, на Ричард Сера. Желанието ми беше така подзаглавие на лекцията да бъде дали да преместиш работа означава да я разрушиш, но реших да остана верен все пак на оригинала. И започвам всъщност от средата на времевия период, който обхваща Site Specific, някъде 80-те години, 79-та е поръчана работата. И всъщност фразата да преместиш работа означава да я разрушиш, се появява в резултат на ето това произведение на Ричард Сера, станало скандално, ще кажа защо. Значи, това е малък площад, Федерал Плаза в Ню Йорк, както го определят в някои текстове, малък безличен площад, заобиколен от административни сгради, които общината добива достатъчно смелост през 79-та година да поръча на Ричард Сера такъв тип монументална скулптура, която да бъде направена специално за площада. Това, което Сера прави, работата е известна с името Tilted Arc, наклонена арка, е инсталирана през 1981 година. Значи, това е гигантска стоманена дъга, която е и леко наклонена напред, освен извита, сякаш държаща се на собствената си тежест и от формата, която има. Тя е обратна на тези дъги, които декоративно са настилката на самия площад. И това, което довежда до скандала преди 30 години и повече, е, че хората започват да се възмущават. Между другото, усещането, аз не съм я виждал, мисля, че Лучо по това време е бил в Ню Йорк, е, че откъдето и да минаваш през този площад, има един миг на замислене от коя страна на арката да минеш. Самия Ричард Сера казва, че работата е направена специално за площада и че идеята ѝ е зрителите или минувачите, които неволно стават зрители, да получат такова, да засили усещането за средата и за собственото им придвижване, тъй като работата се променя. Ето, например, как изглежда от нивото на пешеходец обикновено. Работата с собственото придвижване на човек се променя. От малка става голяма стена, линия. Изобщо цялото това е свързано с кинетиката на самото придвижване на човек.
Става огромен скандал, започват писма, съдебни дела, Сера отказва да деинсталира работите, да я премести и в едно от интервютата по това време именно казва нещо, което и преди това друг художник казва, но той го успява да го концентрира наистина в такава ключова фраза. Да преместиш работа означава да я разрушиш. И това е така ултимативният, най-върховният слоган на Site Specific Art по това време. Най-кратката дефиниция на тази парадигма за свързаност между място и произведение и за това и най-манифестираното определение за Site Specific и до ден днешен. Но в течение на лекцията се надявам да видим какво се случва с тази парадигма и с този идеалистичен модел на обвързаност между произведение и среда и място. Това е и автора на произведението и на фразата. Американският художник от руски произход Ричард Сера. Още малко снимки. Това е когато фронтално се гледа, тя е ръждясала. Хората просто по никакъв начин по това време не могат да свикнат с такава работа и през 89-та, след множество дела, 8 годишни дела, работата така или иначе е преместена. Какво прави общината на мястото на работата на Ричард Сера? Сега би било нечестно да не кажа, че жената, която е автор на това оформление, не е художник, няма претенции, тя е лендскейп архитект. Но въпреки това, така някак си, ако си представиме дъгата на Сера и дъгата на тия пейки, като че ли затварят като две скоби колебанията на всички градски управи в каква посока да тръгне техните поръчки за публично изкуство. И между другото, и Мион Куон, която е от водещите теоретици на Site Specific, много нашироко разглежда точно това оформление на площада, което замества работата на Сера. Ето какви детайлчета, например, има в това оформление. Ето ги и така постарах се да ги сложа едно до друго. Така, сега почвам от началото, даже от преди началото, просто защото е хубаво да, макар и накратко, да проследя някакъв процес някакви процеси случили се преди появата на Site Specific. И това са, условно да ги наречем, предмодерната епоха, в която изкуството и неговите произведения, произведенията на визуалните изкуства са много строго свързани, подчинени. Има зависимости между произведение и място. Изобщо свободното изкуство, такова, което го познаваме днес, съществува от сравнително кратък период. Винаги е било поръчвано, създавано за определено място, въпреки че тази връзка не е вътрешно присъща на самото произведение, е определена от мястото и от неговата функция. И тази зависимост е много прекрасно разгледана от Валтер Бенемин в прословутото му есе за изкуство в епохата на неговото техническо възпроизводство. Има безкрайно количество примери за това как мястото и скулптурата са в една репрезентативна връзка. Например, нашето съзнание, оформено все пак в епохата на модерността, е свикнало да възприема тази скулптура като
статуята на Моисей и на Микеланджело. Тя наистина е статуята на Моисей и на Микеланджело, но тя не е самостоятелна. Тя е част от този комплекс, от този олтар, от този архитектурно-скулптурен ансамбъл, подчинен на ритуала и на култа, в смисъла на Бенямин, който споменах преди малко. И това, тази зависимост, тази определеност и свързаност на предмодерното произведение с мястото, не е само в монументалната скулптура или в монумента, да го наречем накратко, тя е и в бита на хората. Буквално, това е, мисля, че от 18 век, интериорен проект. Всяко нещо предварително се знае къде ще бъде сложено, как ще бъде сложено, къде какъв бюст ще седи и така нататък. Тук е един пример как 18 век все още не е свършил. Това е съвременен хотел в Щатите. Това вече са оригинални скици архитектурни, пак от 18 век, като заштрихованите места са предназначени за стенопис или картина и всички винетки и декорации около произведението вече са направени, т.е. художника ще полага там това, което му е било предназначено като място. Освен с мястото, скулптурата е била свързана и с събития, които да отбележи. Това отново е с това, което вече споменах, тая репрезентативна функция на монумента, като при монументалните паметници, при този вид скулптура, много ясно личи, че тази връзка между място и произведение не е вътрешно присъща. Чисто архитектурно, самия постамент служи за отделяне на монумента от мястото. Тоест, това отделяне, то има и символно значение, но е и характерно като елемент на това, тази посветеност на мястото и в същото време отделеност от нея. Или пък са били посветени на личности или личност, която да прослави и отново е свързано с събитието и личността, която участва в него. Това са гражданите на Кале, на Роден. Така не случайно използвам Роден, защото именно при него в този съвсем близък до модерността, но въпреки това преди нея период, се получава първото разклащане, символно разклащане на тази система на обвързаности, които съществуват в предмодерната епоха. При Роден отново всичко функционира с поръчка за дадено място, но при две негови статуи, скулптури на Балзак и мисля, че Вратите на Ада, в които мислителят е част от тях, не попадат на мястото, за което са предназначени. Никога. Нещо повече, Роден прави огромно количество отливки и тези едишените, тези копия попадат на всевъзможни места по света, но не и там, където са били предназначени. И този срив на системата на обвързаност между произведение и място е предшественик на ето това. Именно на модерността, на модернизма. Това, което прави модернизма и това, което се случва с неговата поява, е едно освобождаване на обекта на изкуство от обвързаност, от всякакви обвързаности. Изобщо модернизма и всички знаем, е такъв процес, който разрушава всички неестествени обвързаности в
пол, социални и така нататък. Много по-мащабен процес от чисто естетическа трансформация на отношения между произведение, художник и място. Розалин Краус в едно свое есе всъщност говори за номадски характер, т.е. модернизмът успява да изтръгне обекта от тези зависимости и да му придаде свободен, независим номадски характер, като при Бранкузи, който е един от доминиращите фигури в модерната скулптура, се получава един процес, който тя нарича фетишизиране на постамента. Тоест, това, което в предмодерната скулптура отделя произведението от мястото, но и го свързва с него същевременно, при Бранкузи става част от самата скулптура. Тоест, скулптурата е напълно независима, толкова независима, че дори самия постамент е част от нея. Тоест, тя би могла да бъде спокойно поставена, може да бъде местена и така нататък. Нещо повече, освен тази независимост, която модерността извоюва, стига и до монумента. Тоест, монумента започва да бъде поставен на места, които нямат нищо за отбелязване. Това е някакво румънско село. Верно, че е след смъртта му правено, но такива са били проектите. Нещо повече, самия монумент е сякаш изработен от постаменти. Тоест, очакваш някъде на тези флуктуиращи форми, някъде отгоре да има завършек с някакво произведение, но така или иначе то не се появява. Това е друг от доминиращите фигури на модерността, Александър Калдер. Това е малка работа, която е от серията Mobility. Тези неща се движат от въздуха, металните форми, а това е от Stabilis, така мобилност и стабилност. Двете основни групи от работи, които той произвежда, едните обикновено са в затворени пространства, тези, които са отвън са Stabilis. Но както и тук се вижда, ето две работи съм избрал. Без значение в каква среда биват поставени, те нямат никакво отношение към средата, т.е. те не се променят. Тази независимост, която модерността си извоюва, всъщност води до отделяне напълно от средата. И то е смислово отделяне. Нали? Те са поставени там, но не реферират по никакъв начин. Това е Исамо Ногучи. Изобщо модерността се занимава и е критична единствено и само към собствената си медия. Това отново Исамо Ногучи. И някак си, без значение къде е поставена, тя остава затворена в собствената си медия. Това е Хенри Мур, така друго голямо име на модерността. Ето тук, при тези мъжка и женска фигура, поставени по този начин, бихме могли да заподозрем, че има някаква връзка с мястото, но същата работа бива поставена в тесния двор на някой колекционер или музей. Според думите на вече цитираната Розалин Краус, към 60-те години парадигмата на модерната скулптура, създадена и доминирана от Бранкузи, от Калдер, от Хенри Мур, започва да се изхабява. Едно от нещата, които се отбелязва като част от този процес на умора на парадигмата на модерността, е това, че
Големите публични проекти на модерните художници не са нищо повече от оголемени скулптури, които те поставят вътре. И това пак идва от този номадски характер и този абсолютно независим от средата концепт. Ето, например, това е една малка, мисля, че глава с шлем. Подобна има в нашата галерия за чуждестранно изкуство. И нещо подобно в съвсем друг мащаб, вече сложено отвън. Така, сега тук малко ще отворя една скоба за малко по-теоретично говорене, просто защото следващите 3-4 диапозитива, слайда, могат да го илюстрират добре. Това е есей на Розалин Краус, което се казва Sculpture in the Expanded Field, скулптура в разширено поле, в разширеното поле. Анализира развитието на скулптурата от модерността до появата на Site Specific от една структуралистка позиция, използвайки една теоретична диаграма, която се нарича квадрата на Клейн, обаче нямам намерение да ви затормозявам. Ще се опитам да го обясня по-разбираемо, без диаграми и схеми. Скулптурата, по нейните думи, от пост-ренесансовата епоха до модерността, оперира в едно поле, в което вече има две големи структуроопределящи опозиции. И скулптурата е принудена да се съобразява с тях и да се определя спрямо тях. Това са именно, тя ги нарича landscape architecture, пейзаж и архитектура. Като под пейзаж се разбира природа, нещо непостроено от човек, а под архитектура точно обратното. Като културно и построено от човек. Тоест тези две опозиции вече са на полето, на което скулптурата трябва да се дефинира, и постепенно този процес и особено през модерността стига до, благодарение на това затваряне на модерното изкуство в собствената медия, стига до едно самоопределяне на скулптурата през това, което не е. Тоест, тя не е нито природа, така пейзаж да го вземем буквално, нито архитектура. И по този начин, в този триъгълник, който се образува, където са старите две опозиции в долния край скулптурата, тя се оказва в състояние на суспендиране, на висящо положение, тъй като е нито едното, нито другото. И тя дори употребява, Розалин Краус употребява термини като черна дупка за състоянието, в което попада модерната скулптура. И всъщност именно това състояние това висящо състояние и не, тя казва, че дори са отрязани каналите, по които би могло да се осъществи някакво взаимодействие между среда и скулптура, без значение дали тая среда е една от двете споменати опозиции. Това, което всъщност художниците от 60-те години правят в периода на тази умора, за която говорих, и в състояние на затвореност и некомуникативност между модерната скулптура и тези две големи опозиции, води до опита за разширяване на тези граници. И ето тия примери
с тази работа на Хенри Мур, която където и да е поставена, тя няма взаимодействие с нито с архитектурата, нито пък е природа. Тук дори се явява и от бронз направена, т.е. занимава се само единствено с собствения материал. И като резултат се появява нещо, което е през 69-та година е тази работа, не, 70-та година на Робърт Смитсън, може би най-известната, най-репродуцираната работа, най-емблематичната работа на това, което тогава и все едно още се нарича ленд арт. Между другото, ще се върна малко към думите, с които започнах. Тази способност на различни техники, стратегии и медии да се вписват в парадигмата на сайт-специфик, води до това, че една и съща работа може да се появи в каталог за Land Art, после същата в Conceptual Art, Installation Art, Performance Art и така нататък. В този смисъл това, което всички критици на изкуството определят като първоначален и стартиращ момент на сайт-специфик, именно ленд арта. И връщам се обратно на тази диаграма с квадрата, който описах с това отношение на скулптурата към двете съществуващи опозиции и опита на художниците да ги разширят. Всъщност, някъде по осите на това противопоставяне, в което модерната скулптура съществува, се появяват и тези междинни активности, които водят до създаването на такива неща. Това, например, е определено, носи определението по тази схема на квадрата на Клайн като marked site, маркирано място. И то е някъде между, по оста на противопоставяне между landscape и non-landscape. По оста на противопоставяне landscape architecture се появяват site construction. Казвам ви ги така, както са употребени в този труд на Розалинд Краус. А по оста на противопоставяне, така, на опозиция архитектура, не архитектура, пък се появяват така наречените аксиоматични конструкции. По този начин, с всичките тези пробиви в различни посоки и различни междинни за тези първоначални противопоставени активности, всъщност се запълва този квадрат и скулптурата вече не е единствения, а само една от посоките, които осъществява съвременното изкуство. Ето го самия Робърт Смитсън. Друго характерно нещо за ранния ленд арт е това, че разбира се, този тип неща биха могли много лесно да бъдат прочетени и това е едно от характеристиките, като едно напускане на галериите, на институциите за изкуство, което е някаква форма на отстраняване от този пазарен механизъм, в който някакси много лесно и тая леснотата на този пазарен механизъм, в който продукта на художниците, художественият продукт е лесно преместим, лесно се купува, взимаш си го, инсталираш си го в двора, вкъщи. Но това е само една малка част от цялата трансформация, която художниците на Land Art или Environmental Art, както понякога се нарича,
осъществяват. По-значимото за мен е именно това навлизане в тези междинни зони на предишно противопоставяне. Даже възможността на тези опозиции да бъдат съчетани, Розалинд Краус нарича комплекситис, т.е. някаква форма на комплексност, която до този момент не е съществувала. Всъщност спиралата Джети не е нищо повече от пътя, по който камионите са минали, за да я осъществят. Така, това е една година по-късно, която всъщност работа на Робърт Смитсън, която се нарича частично заровен дървен заслон. Тоест това, което автора прави, е с един багер да докара пръст и да засипе до половината някакъв заслон. Такъв малка барачка. Това пък е пример за така много добра илюстрация за тази връзка, която LandArt и Site Specific Art прави между природа, архитектура, т.е. тези сайт конструкции, за които говори Розалинд Краус. И ето това е от неговото, мисля, че тефтерче, различни проекти, които той има. Сега, тук ми се ще да... Аз се надявам това, което се опитах с думи да преразкажа тази диаграма, да е станала ясна за тези опозиции, които Site Specific като че ли използва именно там да създава произведение. Един по-късен изследовател, Мион Клон, която всъщност е студентка на Хал Фостер, който беше цитиран от Петър на по-предишната лекция, набелязва три отделни дяла, или тя ги нарича три парадигми на Site Specific Art, които биха могли да бъдат видяни като хронологични, т.е. следващия едно след друго, но в същото време много от тях се припокриват през целият този период от 60-те до наши дни. Но въпреки това последователността, в която са изброени, е важна. Именно феноменологична, социално-институционална и дискурсивна. Значи аз бих прибавил към дискурсивни по-скоро едно фрагментиране на дискурси, но това по-нататък. Се надявам да стане ясно, но мисля да така повече да не затормозявам с така теоретично. Това, което Смитсън прави, тъй като е всъщност да разгледа отношенията и по този начин, между другото, инициира и втората парадигма, тази социално-институционална парадигма, прави една серия от работи, които се казват сайт, нон-сайт. Като отива на някакво, значи най-просто така разказано, отива в някаква местност, събира материал от там, камъни, пръст, предимно камъни. Тази местност, от където са събрани местата, се снима по някакъв начин, картографира по някакъв начин, след което в галерия събрания материал бива насипан в тези геометрични, минималистични контейнери и двете работи са изложени едновременно в рамките на Белия куп, на тази създадена от модерността институция на съвременната галерия. Като това, което материално присъства в галерията, се нарича нон-сайт. А това, което присъства като фотография, в случая на такава аероснимка, т.е. символно, се нарича сайт. Т.е. има някаква такава размяна на реално, виртуално, нали,
и в заглавията има обратна инверсия. Чрез тези работи, ето още малко, ето non-site, чрез тези работи, те са много важни чисто така за теоретичното разработване и кристализиране на концепцията на Site Specific Art. Ето отново. Много приличат, например, ако извадим камъните на Доналд Джът, на чист минималист, и малко по-нататък ще кажа защо го споменавам. Ето, non-site и сайт. В случая като диаграма. Така, както споменах вече, Смитсън е много важен автор, то освен художник и така теоретизира това ново проявление на скулптурата в разширено поле, както я нарича Розалин Краус. Тук е такава кратък списък на тая диалектика на Смитсън, като определенията под сайт са отворени граници, серия от точки, външни координати, изключване, неопределеност, до която той слага в скоби сигурност. След това продължава разхвърляност, отражение, граничност, някакво физическо място, множественост. А non-site, това в галерията, затворени граници, подреденост на материята, вътрешни координати, прибавяне, определеност, което обаче е несигурност, огледалност, център, не място, абстракция, за разлика от физическото при сайта, и единичност. Така това добавя някаква теоретична яснота за това разделяне. Така, преди да продължа с тази авторка, ще спомена и, че едно от нещата, които създава Site Specific, е именно това взривяване на обектната природа, съществувала преди модернизма и затвърдена от модернизма, обектната природа на произведението на изкуство. На нещо, което било скулптура, било живопис, представлява само себе си обект, който е лесно преместим, малко или повече. И създаване на неща, които някакси дори не могат да бъдат притежавани, а тези неща от ленд-арта и трудно видяни, някои от тях. Така. Значи, Морис употребява термините сайт, non-сайт, а във връзка с тази авторка, която извършва перформанс, наречен Hartford Washing Tracks, през 1973 година, един критик използва термина Art for Specific Spaces. Т.е. започва да се кондензира това терминологично определение на нещата, които за тогава са били наистина нови. Това, което прави тя, Мейерле Лейдърман Укелес. Лъчо не знам да. Това е един от първите перформанси, които ангажират пряко институция. И то е институция на изкуството. Пространството е музей за изкуство в Хартфорд. И това, което авторката прави в продължение на няколко дни, извършва ежедневни дейности, които биха могли да бъдат привидяни като домашни дейности по почистване. Значи, не, че галерията не се почиства, но никой не почиства галерия по този начин, с парцалче да търкаш. И по този начин прави тази връзка между някаква битова дейност и институцията на изкуството.
Така, това е следващия много важен автор, Майкъл Хейзър. Казва се депресия от 68 година. По-точно е Мюнхенска депресия, защото е реализирана в покрайните на Мюнхен. Тук имаме много такъв ясен пример за съвместяване на това, което Краус с онази диаграма описва като вклиняване между природа, не природа. Това, което той прави, е да издълбае тази дупка. Или пък природа, архитектура също би могло. Тази работа е също много важна, пак на Хейзър. И тук, през 69-та година, Хейзър се занимава, това е една от любимите работи, Хейзър се занимава с концептуалната промяна, която преместването оказва върху субекта. Тоест, би могло да се направи някаква връзка между фразата на Ричард Сера. Работа се казва преместена и върната маса. Това, което представлява изрязване на огромен каменен блок, който е изваден и е върнат обратно. Но при самия процес има вече целостта на скалата е нарушена, започва тази ерозия, която вече променя масата и тя не е същата. Така, един критик, това е от Google Maps, работа на Хейзър, един критик, който говори за ленд-арт, използва израза живопис с планини. Самия Смитсън пък говори за Хейзър, че вместо с аерограф е рисувал с багери. Аз не знам тук някой знае ли аерограф какво е, но през 60-те години, 70-те беше много популярен един инструмент за рисуване. Вече е само тулче в Photoshop. Както и да е. Израза живопис с планини не е пресилено. Значи в случая виждате за планините. Не е пресилено и за живопис. Защото наистина американския ленд-арт има страшно много паралели, които биха могли да се направят с минималистичната живопис, която малко предшества и по време на ленд-арта. Тази работа се казва двоен негатив, двоен негатив и представлява от двете страни на един, как се нарича това, една планинска дъга, тези гигантски изкопи. Изкопите са наистина огромни. Просто защото американския ленд-арт, изобщо ленд-арта, използва сякаш тези пустинни местности наистина като гигантско платно, върху което са направени тези сякаш не от човек форми. Ето отново Хейзър в Соленото езеро това са следи на моторни превозни средства, с които той прави идеални кръгове. Имаше някъде снимка отгоре. Или тази работа, която се казва разпръскване, тези процепи, които той осъществява в пустинята. Не случайно и пустините са предпочитани места. Пак Хейзър. Значи отблизо изглежда така, а ето как изглежда от високо. Тази кльомба, такава в земята. Това е Робърт Морис, който също не е изцяло, но частично и за известно време прави работи, част от ленд-арта. Това се казва обсерваториум, част от един цялостен такъв комплекс, който е с насипи от пръст, един такъв почти затворен кръг, една ос, по която е изток-запад и именно тези огромни квадрати, които маркират тази ос. Сега, това е друг автор, Валтер де Мария, и се нарича рисунка дълга 1 миля през 68 година, по същото време. Белите линии са всъщност тебешир или така варовик бял.
разсипан в тази пустиня в две успоредени линии. Отново това е друга работа на Валтер де Мария, отново Desert Cross се нарича и отново са тези пустини, трудно достъпни места. Това вероятно може само от самолет да се види, както и не съм намерил други снимки на тази работа. Така. Тук вече има някаква лека промяна в тази връзка, на която държат и настояват сайт-специфик художниците, в случая ленд-арт художници. На тази връзка между място и произведение, която е такава неразделима. Тя е вътрешно присъща на произведението. В случая Валтер де Мария инсталира десетки, ако не и стотици, метални стълбове в една местност, която е характерна с атмосферни условия, подходящи за гръмотевични бури. Тоест, той вече работи не само с мястото, а и с всички атрибути на мястото, така, реквизита, както се казва на английски, на мястото, т.е. и атмосферата на това място. Всъщност, до там се стига с рейсове, с екскурзия, трябва да отидеш и да чакаш, зрителите е трябвало да чакат и да стане буря, да почнат да падат тези светкавици. И всъщност гръмотевичните облаци, работата вероятно не е нито металните пръти, нито облаците, а това между тях, което се нарича светкавица. Нали? Така. Сега, от другата страна на океана, в Великобритания, започва същия процес по същото време. И художници като Хамиш Фултън, Ричард Лонг, Ян Хамилтън Финли започват да работят в тези такива междинни мислови пространства на опозиции, които преди малко говорих, в режим на излизане от галериите, по същия начин в пустинни места. Но ми се иска да отворя една малка скоба, защото лично за мен, и това го така открих докато като почнах да се занимавам по-сериозно с дисертацията, която пише върху сайт-специфик. Разлика, която на пръв поглед не съществува, чисто формално няма, между британски и американски ленд-артисти. И докато американските, както казах, много лесно биха могли да бъдат свързани с минимал арт, с минимално изкуство, при британските все повече така изплуваше една връзка с романтизма, колкото и странно да звучи на пръв поглед, и то с европейския романтизъм. Ще се опитам да го направя по-ясно. Така, предишната работа беше на Хамиш Фултън. И не мога да го върна, както и да е. И се казва примерно една миля, тътрайки си краката. Голяма част от произведенията голяма част от произведенията на Хамиш Фултън, между другото, Вера е имала възможност да присъства на негова лекция, да се срещне с него, съществуват и под формата на тези постери, които фиксират едни разходки, които Хамиш Фултън инициира. И тези постери с текстове и с изображения от самото действие, този е много красноречив именно за тази
връзка, която Хамиш Фултън създава с тези концептуално сами по себе си дейности. Значи, разходката като част от философско осмислене на природата. Значи, това аз намирам като връзка с някаква с традицията на романтизма, ако щете дори с Аристотел и с цялата тази европейска култура, която разглежда и се опитва да разгледа така опозицията природно-човешко. Самия Хамиш Фултън, и тук walking as knowing as making, ходейки, като знаейки, като правейки. И отдолу, къде се е състояла тази определена разходка. Те винаги, всъщност, тези разходки имат начална и крайна точка. Те не са обикновения туризъм, който правим събота и неделя във Витоша. Те са целенасочени и понякога свидетелства за тях биват изложени в залата. Но тук искам да спомена, че не е лишено това мое твърдение. То не е съвсем само мое, но за тази разлика и тази свързаност между романтизъм и британски лентар и американски. Самия Фултън критикува яростно американските лентартисти като твърде брутални, разрушаващи пейзажа. Следите от тия разходки, диаграмите от тия разходки биват изложени в галерията. Тук, например, ако прочетете много лесно, веднага се схваща формата на тези интелектуални преходи, които Фултън и негови сподвижници или пък участници, зрители в случая, но и участници, неволни или волни, стават в тези преходи. Например, ходете 15 минути на изток, после 15 минути на юг, после 15 минути на запад и 15 минути на север. Това е отписване с собственото си тяло и придвижването му на един квадрат, което пак е минималистична форма, но е част от някакъв друг така наратив художествен. Ето как изглеждат на Фултън нещата. Има видео от местата, тези постери отново. Тук в този се вижда, че вече започва да се появява и политическото в тези на пръв поглед чисто абстрактни и концептуални преходи, тъй като тук става въпрос за Китай и отношенията с Тибет. Някаква част от материална следи от тези преходи биват изложени по този начин. А това е перформанс през 2010, който се казва 198 души, опитвайки се да се разхождат мълчаливо. И отново е в квадрат. Тоест има всички белези да привидим като свързано с минималистка естетика, така да го наречем, в същото време и не така. Това вече е Ричард Лонг. Ето тук пак го има. Работата се казва, значи като форма е права линия, такава, каквато правят и американците. Работата се казва обаче Dusty Boots, прашни обувки, просто защото е направена с художника е суркал краката си. Отново Лонг, Walking in Line in Peru, преход в една линия в Перу. Тази работа се казва Ингланд и представлява смачкани маргаритки във формата на кръст. Отново Ричард Лонг. Тук няма никаква промяна, материална промяна на място. Единственото, което е направо да събере камъните и да почисти две прави линии. По-късно части от тези отивания в природата Лонг пренася отново в минималистична форма в галериите. Сега отново има той е кръг, само че направен с отпечатъци от неговата ръка, потопени в кълта на дадена река.
примерно, и заглавието е река еди коя си. Тоест отново има този човешки елемент, който би могло да, или пък тук това е мазано също с река, личат тактилни следи, които за мен са много не е трудно да бъдат отнесени към някаква връзка човек-природа, която не е минималистка, принадлежи на романтизма по-скоро, а това е по-нова работа от 2010-та. 1000 камъка хвърлени в река Янгдзе. И това е последния, който мисля, че искам да покажа от англичаните. Ян Хамилтън Финли, наричан и Concrete Poet, конкретна поезия, работи в една междина между текст и скулптура. Купува един парк, една територия, която се нарича Little Sparta, и там разполага своя парк от различни скулптури. Тук тези камъни изписват текста The present order is the disorder of the future. Saint Just. Фразата, днешния порядък, днешния ред е безпорядъка на бъдещето, принадлежи на Сент Just, който е един от главорезите на Френската революция, сам бива обезглавен в същия ден с Робеспиер. Обяснението на автора защо всяка дума е на отделен камък е за да може зрителя, ако е в състояние да вдигне камъните, да си пренареди фразата. Тук е по-близко до поезията, но това, което съм чел за този парк, че той поставя тези каменни текстове на места, където буквално шума на вятъра през клоните би могло да се свържи с звука, който произнасяме, ако прочетем на глас неговите тези неща. Така. Това е подписа на Фердинанд Ходлер, който Хамилтън Финли така гравира върху скала. Тя не е донесена специално, там е в Алпите, просто защото тя седи ето на този пейзаж и всеки, който е виждал Ходлер, може да разбере защо точно тук. Така. Идва нашия човек, Кристо и Жан-Клод, опакования Райхстаг. Този тип и почти всички неща на Кристо биха могли да бъдат видяни връщам се към схемата на Розалин Краус, като направени в тази междина, в това противоречие между архитектура и неархитектура. И да бъдат назовани с тези аксиоматични structures, axiomatic structures. Знаете, Райхстага, какъв символ е бил и беше след Втората световна война, разделен и така нататък. И Кристо го опакова по този начин. Ето малко рисунки, които са наистина много прекрасни. Отново имаме тези аксиоматични структури по определението на Розалин Краус, моста Понтньов. Тази работа, мисля, че напреднахме с времето, но се надявам след малко да приключим първата част. През 76-та бягаща ограда, оградата като предмет, който отделя опозиции, мое, чуждо, вън, вътре, с цялата така, всички нива на този тип структурни опозиции, всъщност в случая минава през различни имения на хора. Тоест тази на пръв поглед пустинна земя реално е била все още разделена между различни собственици. И това, което му отнема много време на него и на Жан-Клод, е да преговаря така, че оградата да мине през имението, не просто да го заобиколим. Висока е 5 метра и половина. Интересното е, че 76-та година, когато прави тази работа, се появява една нова материя, изключително устойчива и тя е разработена за целите на airbag-а. Тогава се появява първият airbag и всъщност оградата е направена от плат за airbag. Пак рисунки. Това, което винаги ме
е кефило как влиза и потъва в водата. Това е друга моя любима работа на Кристо. Не е толкова спектакуларна, колкото останалите му неща. Казва се опаковани пътеки, направена в Канзас в парка, в градския парк, където той и Жан-Клод просто постилат шафранов плат върху пътеките, крашират ги, скриват ги и работата съществува по този начин. Отново мисля, че може да се каже на границата между архитектура и не архитектура. Отново имаме тази конструкция. Между другото, най-вдъхновеното слово в похвала на Кристо случайно прочетох в едно религиозно интернет списание, такова ортодоксално религиозно списание от човек, който е бил голям противник на проекта. Къщата на родителите му е до парка и участва в много протести и успявал е дълго време да спрат проекта, но когато се осъществил и отишъл, наистина е бил абсолютно пометен от ефекта. И така, наистина най-невероятните похвални думи за ефекта, който може да има едно публично произведение на изкуството, ги прочетох в това религиозно списание от този човек. Това така леко на майтап, но наистина това, което сайт-специфик изкуството успява да направи, именно това е директна връзка не само с мястото, но и с публиката, която е като принадлежи и на двете, така да го кажа. Така. Сега тук ми се щеше да покажа сигурно единствения опит за такъв мащабен проект. Дан Тенев, числови редици, тези форми, които приличат на такъв течен кристал, дисплей, изписващ цифри. И идеята му е, те са 15 метрови, идеята му е, че с числата, които са някаква абстракция, с цифрите, които са някаква абстракция, ние назоваваме някакви реални неща, той се опитва да върне тая връзка обратно, т.е. да материализира числото. Така, доста напредне. Гордън Мата Кларк, разрязана къща. За тези работи на Гордън Мата Кларк, ето отзад къщата, имах спор с човек, от който съм се учил много, и тя беше против моето желание да представя едно действие, което е скулптурно само по себе си на Гордън Мата Кларк. Тези разрези съществуват след това понякога в тези фотографии. Ето тези прорези, които Кларк прави в сградите, тъй като това е само по себе си чисто скулптурно действие. Само че дори извън тази връзка, която наистина съществува неразделима между произведение и място, дори без нея, според мен, заслужено би могъл да се представят тия проекти като сайт-специфик, просто защото това, с което художника променя, е нашето мислене за къщата като такава. Тоест, ако скулптура изваева от мрамор, отношението на скулптура и зрителя към мрамора не се променя. Тоест, това остава един инертен материал, от който с изчукване, изрязване и така нататък бива направена скулптурата. Докато тук, с тези прорези, които Гордън Мата Кларк прави, променя и отношението ни към мисленето, начина по който мислим, сградата, нейните функции и тази цялост, която привиждаме в нея. И ето ги. И колко проста може да е рисунката за едно такова действие. И сравнително доста прецизни прорези. Това е Чарлз Саймънс, който произвежда и
поставя в места в града Ню Йорк, тези обиталища, както ги нарича. Ето тук сякаш една малка цивилизация, едни малки човечета някъде са проникнали се живеят тайно от нас в дупките в стените на сградите. И този проект той построява такова градче с тухлички, които са 1 сантиметър големи, върху собственото си тяло. Това е Мел Бохнер, който осъществява през 1969 година, т.е. когато част от художниците отива в пустините, за да прави ленд-арт, той се насочва към помещението на галерията, на този White Cube и прави тази работа, която се нарича Measuring Room, измерване на стаята. Като нанася всички размери на стените в помещението на галерията. Ето така изглежда с лента. Така. Той казва, когато измервам стаята, това обективира празнотата на пространството, измерването проектира един мисловен конструкт на пространството върху самата галерия. И сега правя един скок във времето и показвам една работа, която се казва Not So White Cube. Не толкова бял куб. И тези хора, които много съсредоточено седат сякаш пред бели стени, се опитват да открият малките намеси, които художник Нетко Солаков през 2001 година прави. Това, което той всъщност... значи работата е датирана 2001-настояще, т.е. правена е през различни години и тук имаме вече едно отместване от този постулат на парадигмата на Site Specific, че ако я преместиш, работата ще я разрушиш. Тоест една и съща идея би могла и се прави просто защото пространството не е същото и детайлите, в които Нетко открива малки несъвършенства в галерията, дупчици, забравено пиронче, несъвършенства при боядисването на галерията, прави тези малки намеси. Тук пише, боята непрекъснато се стича върху пода и на пода просто вече му е писнало от това нещо. Тук тя обича да седи на готино и топло местенце. Това малко човече нарисувано върху топлата тръба на радиатора или тези малки човечета върху петно, което тези, които са ремонтирали галерията, са пропуснали да боядисат. Се казва хора в замърсена среда. Това е от Ричард Сера, отново, който също е работа, свързана с галерията и с този нов подход към пространството на Белия куб. Работи, които така обективират от една страна пространството, от друга страна разкриват вътрешни елементи на функционирането. Това, което той прави, е залива с олово ъглите, т.е. прави отливки от стената и пода, които по-късно излага като самостоятелни обекти, като самостоятелни предмети. Това е друг британски автор, Виктор Бъргин. Фотопът се нарича. През 67 година прави тая работа. Фотографира пода на галерията, отпечатва снимките в същия размер и кашира реално мястото, което е фотографирал. И отново има тая връзка между място и работа. Ето друга. И тук вече в по-нови времена същата работа.
малко по-дълго стана, отколкото. Айде, мисля, че малка почивка да направим. Не съм репетирал и не знам колко дълго ще излезе, да. Не съм свършил, има още.